Здравейте всичко, здравейте всичко, милеете, аз съм Асен и това е нов епизод на Clash of Clans. В този епизод в момента още не е приключил, но аз е на път да приключим. И от когато аз скорост беше 26 на 19, а вим колко е резултата. 26 на 23. Та, в тази война още не е приключила. Се представихме отлично. Сега те почти... имат ли шанс да ни изравнат? Значи, за да ни изравнат, трябва със сигурност да разбият Станислав 2. Опа, има шанс да ни изравнат. Много лошо. Аз няма повече атаки, ние ги водим в Total Destruction доста. Така че трябва да почти много, много лоши неща да направи, че да ни изравнат. Сега нека започнем с показването на атаките. Първата атака от Райчо. Много е гадно да използваш гигантни, като откриваш някои хилинг спел, защото това е безполезно. Гигантите умират. Просто дори да пуснат хилинг спел, това няма да почте да помогне, ама въобще. Тоест, Инферно Таури трябва да използваш или въздушни войници, не балони. Или ако е балони, трябва да има нещо при тях, като Лава Хаунд. Или трябва да използваш Голайт и Голуи. Ама, пак ви казвам, големите да са преди вещите, например. Защото в нови апдейт на Clash of Clans, Infernal Towers са досилили, много бързо убиват. Та, ако се намулти Infernal Towers, има добра и лоша страна. Добрата, че може да разбива балони, гиганти, уичове и уизърки. А лошата е, че не може да разбива пеки, големи, Крал, Кралица, другите големи интриксът по Лаунхаунд. Хубавото на сингъл Infernal Towers може да ги развива големите, а не може да развива малко достатъчно бързо. Тази до мен направим тази игра. Не е толкова лесно за научаване. Има стратегии. И тук аз не знам как той не е за 3 звезди. Горе ми се тръгна на кош. Зачи да изгам. Ето виж, когато няма Infernal Towers, колко по-добре джан, спасибо, че си до края. Което ми напомня, че трябва да списта и сега след войната, ако приключи и ако победим, ще взема доста ресурси, 589 000 и ще си направя големи левел 6. И след големите левел 6 направя арчерите и съм готов с нормалните войници от бараката. За тъка 9 са на нас. Има и бейли брахи, но много и това не ми занимава. Те валкири. Разбутвам всичко. Лава Хаунд, вау. Той път Лава Хаунд по всяка атака. Так, и съм голема, много лесно с двата голема, но много лесно да не е по цялата страна на щита. И сега ако иска отслабване и само е нужно, кой ще дава, кой ще дава, кой ще дава. Това може да бъде 3 звезди лесно. Но този Лава Хаунд. Как Леопатра победи четвъртия? Значи Леопатра... имаме шанс всъщност. Голям шанс имаме, щом... Сега ще бъде кой от нашия клант е мечта. Ферари един от тях и Боби. Лъжден правилно. Но Ферари и Боби вече не имаме тази голяма работа. Те... най-много да вземат третия. Което пак си е трудно. Ще призвиди ли? Да, призвиди ще бъде. О, сега ще ми интересно как те ще навлязат. Добре, добре. Ще имам паднал голем, да. И сега ще да. Хубава атака. Сега нека да проверя само. Ще са разбити до четвърти. Оу. Ферари. Боби. И Сашо. Ферари мога да разбият трети, но не, трети мога да разбия. Тоест, ако те разбият нашия седми, ще изравним. Това е много лошо. Жълтите ни са взели първи на 2, а ние сме взели техния първи. Ние сме взели четвърти на 3, мен не сме взели на 3. Едва ли ще ме вземат. Ще изравним.
И те едва ли имат повече звезди. Значи, я да видим, кой е на практика, ау, втория има атака. Значи втория със 100% трябва ми взима на 3 звезди. Не може един час. Надявам се да въобще да не отколат. Ето го петия как Батистут го разби. Батистут. Загубва тази дефенса и за малко да разбия. И взимава си Айер Суипър. Това означава, че скоро е пилот на Майнкрафт. На компютъра. Това е лошо изби. И тук как аз разбих 6 и 7. С една същата атака, с една същи минути. Те бази поначало бяха гадни. Дай ти си на тук, че съм болен и гина. И ето как го разбих на 3 звезди. Ето го и 7. Пак разбит от мен. Не виждам такива бази твърде, макар че е гадно. И времето много не е полезно, а много времето е изключил. Много лесно се чупя, защото с GoWipe всички не може да удържат толкова много нападателя си. Какво трябва да идва? Той съм взял две ми, какво трябва да идва? Две. Аз може да трябва да три. Аз е това въртовата. И тя ще направи от тази там джанчки. Те джанчки, и така се отбеги ръкосната. И после следвато ми има само още едно ново гребане. Дарк или са рутрузовете ми. Значи горе ми се направи от тина точно 2. Значи ще трябва да станат лево 3 за максимум тук 9. А луча лево 2. То ще ги видя, луча лево 2. Ньоните лево 4, те май са ми лево 3. Хокрада лево 4, те са ми лево 3. И валкирата лево 3, тя не е лево 1. Валкирата някакъв не стане. И това ще бъде бъдването и героите. И съм готов с атаката на ТХ9. И за 6-та, още едно ниво на кираните, още едно ниво на Арчер Тауърите, още едно ниво на Лизър Тауърите, още едно ниво на Мортарите, тъп някои вече са ми на макс ниво. Още едно ниво на хайдинг тестите, не две нива на хайдинг тестите. И съм готов с дефенса и пускам ТХ10. И ето как децети и Лео беше го атакувал. Аз сега няма веднага да спирам по пъл, ще го паузирам и ще го направя на... ще го довърша, когато сме края на войната. И ето това е какво се случва. Искате пауза да сме победили. И вие какво ще видите? Сега. А не, това ще го направя като част първи клип. Част втори клип ще върна след малко... Така, това е част... Чакте! Ето го Хокрайдър, където ми се апдейтва. Ето ми го село, цялото ми стана вече лево 7. Почвам лево 8 да правя, дори остава пред вас ще направя още една. Две. Айде вежвайте още на ниво, дай на тях. Ако надявам се ви е харесал клипа, очаквайте развръзката във втората част. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, харесайте и до скоро!